Фредо Еспресо. Не мислих да се взимам кафе, обаче минах покрай това Микел, гръцко. И нямаше как да не се взема едно Фредо. В студиото съм си, обаче май тази част не съм ви я показвал никога. А пак съм в това студио вече от година и половина. Тук съм записал вече 50 подкаст епизода, а пък в YouTube имам качени над 140 видеа. Значи, всъщност повечето време в YouTube не съм качвал подкасти, а други работи. Но последно време отдадах само на подкаста и забравих за другата част от нещата. Забравих как се появих в YouTube и откъде тринах и забравих мечтата си. Мечтата ми беше да един ден да не снимам в спалнята в квартирата, а да снимам в студио. И ей го, човек, година и половина тук съм. Сумати неща се случиха. COVID мина. А вече не работя абсолютно сам всичко. Работя с други хора. Бавно и славно нещата някак се случват с много трудности. И аз тотално в стремежа си да имам още и да се развивам, забравих. И дори не ви показах къде съм и то с някаква цел и с някакво притеснение, че нали, ма то не е истинско студио, то е между офис и студио. Много е малко, много е разхвърляно, не е перфектно. Ама сега всъщност ще ви покажа тук нещата. Тук имам работна станция един брой. Дойде ми вчера AdSense, вече този канал може да се монетизира официално. Целият плик е в дръскотни. Ето го. Две. Готово. Мече и пари мога правя. Сета на подкаста, който е тук бил някога, му е много познат. С фотографии от мен, изкуство от приятелката ми и е тая клапа подарък от Робката. На тази стена се снимат други работи с един много готин пич, който напоследък не е снимал. Рачка, какво става? Но също има още една workstanция. Понякога някой може да работи там, но в момента е супер разхвърлено и колелото ми не винаги стои вътре, но сега стои вътре. А, има и тераса. Няма да ви я показвам, защото... Книги. Там едно сако имам на закачалката за Зорзаман. Ако искам да съм по-готин на подкаст или някаква среща, обаче почнало да ми стяга. Искам да ви кажа, че аз правя по-добро Фредо Еспресо от Микел. И тая снимка някои хора много се кефят. Направих я в Занзибар. И не е нищо особено. Нарочно лодката е малко накриво. И съм си я сложил да си спомням и някакви други неща съм си сложил. Батерията пада. И това е тон студио тура. Някой знае какво да се показва. Друго интересно. Камери, шапки, стикери на молец. Блям фешън. Стата ми беше да имам пространство, от което да работя. И тя се сбъдна. Аз забравих, че съм я сбъднал. Не идвам супер често тук. Повече идвам да записвам. Понякога да работя. Но... понеже тази седмица няма подкаст епизода ми се искаше, реших да направя набързо това нещо като трибют към старите времена. Да благодаря на всички, които са тук още от преди да има подкасти, са гледали влоговете и другите неща, които съм снимал. Много съм хепи, знам, че има такива хора и съм много щастлив и благодарен. Преди толкова много време отнемаше да запиша едно такова видео. Наглася лампите, слагай лампите, мести, това онова. А тук винаги всичко е сетнато, може да променяш, най-много да се наложи да обърнеш нещо, имаш кабели, имаш разклонители, имаш всичко. И не, че не може да се го направи човек вкъщи това, ама друго си е. И толкова много стръгълвах, накрая го постигнах и спрях да го ползвам и разбира се създадох подкаст, който се надявам да ви харесва. И осъзнах, че понякога съм зверски неблагодарен и забравям. И в момента, в който постигнем нещо, което сме искали, забравяме да му се наслаждаваме постоянно, наслаждаваме му се 5 минути и после гаскам следващото нещо, което от една страна не е лошо, защото така става прогреса и аз знам, че един ден ще се преместим тук в по-голямо място или пък това място ще се промени, но що не му се кефа, като съм тука, нали? Въобще не прилича на това, каквото е. Ние го изринахме и го пресъздадохме и
Благодаря на всички, които помогнаха и за това. И затова направих това видео днес. Скоро ще има нов подкаст епизод, разбира се. И предстоят много интересни гости. Въобще не мисля да спирам. А вие ми кажете дали ви липсват старите видеа и искате още такива от тук или от някъде другаде. Сега важното е да се виждаме и да си говорим. Благодаря ви, че бяхте тук. Време да се напомпя гумите и да паля, дано да не завали. Благодаря на човека с големия сив джип, който ме пусна на кръстовището на Лукойла, ако гледа това видео, и да му се извиня, че го подведох на къде ще тръгна. Окей, бай!